Хората ни избират, за да работим. Разкриваме нови работни места, повишаваме доходите, влязохме в Европейския банков съюз. Модернизираме инфраструктурата с невиждани досега мащаби. Гарантираме енергийната независимост на България. През следващите 4 години образованието и здравето на българите остават приоритет. Познавате ни. Аз обещавам само работа, работа, работа. Най-добре, че аз не съм готов.